Няколко години, десетки години от там, където се интернира, много си купуваха къщите. Това, което съм видял тогава, никога не съм го видял дори по филмите. Филмите, когато разправят как фашизма бил избил комунистите, аз мисля, че България никога е нямало фашизъм. Защото ако наистина е имало фашизъм, то те нямаше да правят същото, защото те са свикнати. Разликата между фашизма и комунизма, един път ме запита един от затвора, му отговори, че едно злато с две различни имена. С едното се казва едно, а другото се казва друго. И искам да помоля всички млади, младото поколение, нека да ни забравят, че наистина имало достойни мъже, които са умрели за родината си, които са отстояли и искали тяхното бъдеще да много по-добро, да живеят в мир, в любов, а не да забравят. И някой път ми става наистина много мъчно, когато има много млади хора, които поддържат българската комунистическа партия, която се нарече сега БСП, но не знам защо БСП, като ли отива по-добре ТКП. А и другото, което извисиха държавна сигурност, когато навраха, направиха една партия турска уж, но тази партия беше зададена именно за това, че тогава хората, ако нямаше нещо подобно, всички щяха да минат към СДС, тогава СДС беше на мода. Но Рус знаеше много добре, че тези хора, ако се присъединят към СДС, това БКП нямаше да съществува днеска. Нито под името БСП, нито БКП. Но желая на всички вас много, много здраве и винаги да се обичате, и винаги да бъдете на този паметник и да дадете своята благодарност към тези, които кокалите им вече издиха. Благодаря ви много. Благодаря ви, господин Благой. Уважаеми господин президент, уважаеми дами и господа. Този ден, 1 февруари, в който почитаме паметта на жертвите на комунистическия режим в България и в продължение на вече казаното дума от господин Рунтов, искам да кажа нещо по-добро, да кажа нещо от сърце. Съм се чудил какво ли е било в ума, в сърцето и душата на професор Александър Станишев, когато заедно със своите братя по съпа и приятели е отивал към окопите, изкопани от бомбардировката над София, и след това, когато е проверявал тяхната окончателна участ,
чакайки се живе своят път. Също така, какво ли е било в душите на всички осъдени, не толкова очаквайки да бъдат изпълнени присъдите им, а чудейки се на каква съдба остават всъщност своите семейства. И впрочем, за това първи ми каза дядо ми, но се замислих реално едва след като и аз самия създадох семейство. Понеже вярвам, че не можем да си представим какво реално е било, какво от тях в тези моменти, и е важно да кажем защо трябва да се помни това. На първо място, защото паметта на нашата традиция е много важна, и на второ място, за да не допускаме никога да се случи нещо подобно. Това е историята, трябва да се помни. Светла памет на всички жертви на комунистическия режим.